Да сплоти колектив, да създаде условия за творческа работа, да даде възможност на всеки да намери своя път. Такъв директор е госпожа Нанкова. Даваме и думата. Скъпи ученици, уважаеми родители, учители и гости, ако традицията е белег на националната ни идентичност, то българското училище винаги е било един от най-светлите й символи. Векове наред знанието е значима ценност за народа ни и за това почитта към всички, които творят наука и духовност, е така силна. През Възраждането нашите деди съграждат с много любов първите училища, възродили нова България. И до днес българското училище продължава неизменната вяра на българина към родното и укрепва българската духовност, развива чувството за национална принадлежност, създавайки нова територия в съвременния глобален свят. Въпреки превратностите на времето, ние, малки и големи, наследници на делото на светите братя Кирил и Методий, пазим ковчежето от скъпоценности, което на малко народи е отредено да имат. Изпълняваме и достойно дълга си да предаваме чиста и неопетнена родната реч от век на век. Защото без български език думи като нация и родина ще загубят смисъла и съдържанието си. Днес, 15 март 2013 година, нашето училище чества 40 годишния си юбилей. Всеизвестно е, че традицията да бъдат отбелязвани юбилейните годишнини на българското училище е знак за съхранената вяра в образованието като ценност. Цялата 40 годишна история на училището ни е свързана с изграждане, съзидание и приобщаване не само към социалния, но и към духовния живот в града. Училището ни винаги е било средище, в което словото отключва знанието. Неговата история е преди всичко онова, което ни носи самочувствие от направеното и което ни кара да се стремим към бъдещето. Да, имало е трудности, има ги и сега, но ентусиазмът и желанието за работа са помагали за преодоляването им. Стремежът на преподавателския ръководен екип към нещо повече идва от амбицията да подготвят личностите на новия век. С активното участие на ученици и родители, училище Шандор Петьофи се е превърнало в демократично и творческо пространство, в желана територия за учениците. Това изгражда самочувствие, от което те ще имат нужда като граждани на Обединена Европа, като граждани на света. Създаденото през 1973 училище, днес то е територия, в която успешно хармонират образователен процес, лично творчество, изкуство и спорт. Благодарение на нескончаемата енергия, ентусиазма и безспорния професионализъм, училище Шандор Петьофи придоби съвременна визия и се превърна в училище на бъдещето. Да си ученик в това училище е чест. И нека не се забравя, че да бъдеш учител на толкова млади и талантливи хора е не просто обикновена професия, а призвание, смисъл на живота, съдба. Уважаеми приятели и гости, искрено ще се радваме, ако нашите възпитаници продължат да ни радват с още по-големи успехи и завоевания. А ние нека не забравяме, че нито един ученик не би могъл да успее без добър учител до себе си, а и всеки помни учителя на стръмното ръката си подал. На всички пожелавам здраве и щастие и много творчески успехи! Знам за учител е този, който носи огън в сърцето си и може да го раздава на другите. Само той съмнява да запали искрицата любов към знанията, а от искрицата факел, който да осветява поетия житейски път. Нека не забравяме посланието на светите братя. Нека продължим да се образоваме и ценим българското, да изградим територия, в която младите хора да успеят да се изградят като достойни личности и получат шансове за бъдещата си житейска реализация. Давам думата на госпожа Стоянка Перчемлиева за поздравителен адрес.